Много хора, страдащи от паника атака, отлагат преследването на своите мечти поради паника атаките. Казват си, трябва да отмина, тогава да направя това пътешествие или да изпълня тази цел. Мога да ти кажа едно. Бях на 21 години и бях в разгара на паника атаките си, когато исках да отида на бригада в Англия. Умирах от страх, защото в ума ми беше: добре, каква бригада в Англия? Ти не можеш да излезеш до магазина без да получиш паника атака. Но желанието беше много по-силно от всеки страх от паника атака. Затова организирах това пътуване. За първи път се качих на самолет с паническо разстройство. За първи път излязах извън моята държава с паническо разстройство. Беше ли ме страх? Много. Бях ужасена. Получавах ли там паника атаки? Да, получавах. Но въпреки това, аз бъднах мечтата си. Можеш го и ти. Не спирай мечтите си, не спирай действията си, чакайки паника атаката да премине. Слагай в куфара и действай. Имаш тази смелост. Смелостта не е да не те е страх. Смелостта е да правиш действия, да правиш това, което искаш, въпреки че умираш от страх. И ти го можеш. Не оставай паника атаката да спъва мечтите ти.